Перфектната градина не е случайност. Тя е резултат от интелигентна технология. Това е възможно благодарение на интелигентната технология Stiga Vista. Stiga Vista не е просто система за разпознаване на обекти. Това е технология за визуално разбиране на тревната площ. Роботът разпознава тревната площ с висока точност и надеждност в реално време. При всякакви светлинни условия, силно слънце, сенки, контрастни зони или слаба светлина, роботът анализира терена и взема правилни решения. Комбинацията от усъвършенствани сензори позволява разпознаване на обекти, както на близко, така и на по-голямо разстояние. Роботът разпознава неподвижни и движещи се обекти, големи или малки. Така той се адаптира напълно към конкретната градина. Живите плетове са защитени, цветята и декоративните елементи също. Роботът разпознава хора и деца в зоната на работа и реагира адекватно, като намалява скоростта и осигурява безопасност. Това гарантира спокойна и контролирана работа. Създаден да бъде ефективен, прецизен и надежден. Новият дизайн е оптимизиран за работа в всякакъв тип зелени пространства, с фокус върху стабилност, точност и дългосрочна издръжливост. От малки до големи площи има робот, съобразен с нуждите на всяка градина. С новата технологията роботите планират работата си интелигентно, когато условията са подходящи и когато резултатът ще бъде оптимален. В комбинация с Stiga Vista, това осигурява постоянна грижа за тревната площ и всичко около нея.